Днес ще взривим Hyundai i40. На сервис е от 6 месеца. Добре, де. В такъв случай ще покажем разликата между обикновено пиле и така нареченото царевично пиле. Разликата е в едно основно нещо, именно начина на хранене. В обикновеното пиле се храни предимно с специализирани смески, които са направени за конкретната порода бройлер, която подпомага за константния и бърз растеж на самото животно. Пилето е малкото на кокошка, който не знае. Царевичното пиле през последните 2 седмици от живота се храни с царевица, оттам идва и по-наситения жълт цвят на месото и кожата. А има ли някаква разлика в вкуса? Някои по-изтънчени непца могат да доловят такава, малко по-плътно е в действителност и самата структура на месото е една идея по-различна. Мое лично мнение пренебрежимо малко. Друго важно за царевичното пиле, което мога да кажа, е, че тези 2 седмици, които се храни предимно с царевица, играят ролята на своеобразно прочистване именно от смеските, които са лабораторно създадени, за да подпомогнат растежа на това пиленце. След малко и как се реже.